Здравейте, уважаеми зрители на B1B Sport TV. Включваме се пряко от Разград, от базата Гнездо на Орли, където сте броени секунди. Ще започне двобоя най-интересният от третия кръг на елитната юношеска футболна група до 19 години между домакините от Плодогорец, Разград и състава на Берое Стара Загора. Аз съм Красимир Николов, а мой гост коментатор днес ще бъде шефа на детско-юношеската школа на Лудогорец, Руслав Комитов, за което му благодаря, че ще отдели от цялото си време. Поне за първото по време обеща, че ще бъде с нас да сподели своето мнение. Тук набързо и главните действащи лица. Гостите от Берое Стара Загора, на вратата с номер 1 Радостин Георгиев, 4 номер Атанас Йорданов, 5 Георги Маджаров, 3 Пламен Пенев, 22 Явор Баев, 8 Христомир Иванов, 10 капитана Бождар Пенчев, 27 Пламен Крислов, 19 Любомир Вачев, 14 Христо Христов и номер 11 Христо Генчев, наставник Атанас Рибарски. Домакините от Лудогорец. Номер 12 на вратата Дамян Христов, пред него 6 Георги Маджаров, 3 Алекс Луканов, 7 Валентин Цветанов, 5 Анастас Пемперски, 11 Данил Виктор Радослав Кънчев, 10 капитана Хидаит Хюсейн, 17 Георги Николов, 8 Димитър Василев, 22 Петър Георгиев и 14 Стилян Спасов. Очакваме първия сигнал на главния съдия Мартин Великов от Варна с асистенти Димо Вълчев и Владимир Йорданов от Морската столица. Делегат и наблюдател на Българския футболен съюз е Пламен Хаджийски, секретар на Зоалния съвет на БФС. Чухте и първия сирийски сигнал на този двобой. Надявам се, че в този момент така повечето от вас, които обичат футбола, ще бъдат на разположение на нашия ефир и ще могат наистина да се насладят на един интересен и зрелищен спектакъл. Сега се обръщаме към господин Комитов. Какво да очакваме от този двобой? Предполагам сте наясно с качествата най-вече на вашия отбор и на съперниците от Берое. Добър ден на всички зрители. Да, днес очакваме така да се получи един хубав и динамичен матч. И двата отбора обичат да играят в футбол. И се надявам на зрителите на вашата телевизия така да прощаваме едно добро зрелище и да се насладят на един приятен футбол. Така имахме възможност да предаваме и първата среща на Лудогорец тук, срещу Ботев. Така един на един завърши, два от водещите отбора. В смисъл, може ли да счетнем това като, че Лудогорец така направи грешна стъпка на финала или по с оглед на два силни отбора, равенството бе като нормален завършек на тази среща? Като първи матч за елитна група, така и след еуфорията от самия финал, който беше изключително важен за нас, знаете, това дава право на участие в Младежка шампионска лига, имаше един известен спад в чисто емоционално състояние на самите играчи и отбор, така че очаквахме го това нещо и с оглед на срещата и самия отбор, който играхме Ботев Пловдив, така също с добри индивидуални качества на всички играчи, така резултатът ни задоволи, но все пак един на един като начало в такова дерби не е зле. Да припомням зрители, че във втория кръг очаквано победихте като гости състава на Витоша с 3 на 1, така че нормално според мен. Да. Очаквана победа за нашия отбор в София. В елитна група от 19, така ако подцениш някой съперник, със сигурност ще загубиш точка или три. Затова се изисква едно голямо постоянство в представянето, във всеки един от двобойте, концентрация, за да можеш да показваш максимум от възможности. Все пак от 19 е един преход към мъжкия футбол. Знаете, тук направихме Лудогорец 2 и Лудогорец 3. Да. И така прехода от детско-юношеския към мъжкия футбол се надяваме да стане по-плавен и да помогнем за развитието на нашите деца по така, този начин. Да кажем на нашите зрители, че в момента всички двобои от третия кръг на елитната ни група са в този час 18. Има и още един много интересен двобой. Затова иска да ви питам като прогноза Левски срещу Черно море, също така завързан с блъсък. За мен този матч може да свърши всякак. Много е важно кой ще отбележи първи гол. И според мен, който отбележи гол в този матч, няма да го загуби. Друго, предполагам, също прави впечатление на зрителите. Аз го ви споменах няколко пъти. Страхотна база. Предполагам, че и това до някаква степен помага на момчета по-лесно да се адаптира, да се приобщат. Но пък другата нощ, две остриета, когато отидете и гостувате на терени, да не изборявам сега, да не обиждам останалите отбори, има много голяма разлика. Как може да се преодолее това нещо? Със сигурност собствениците на клуба са предоставили идеални условия за развитието на нашите млади таланти.
Като организация в самата детско-юношеска школа вече имаме екипи. Ето ги, да. В тази четвърта минута 1-0, ако не се лъжи капитана Хюсин с глава. 1-0 за Лудогорец. Предполагам този ранен гол със сигурност, така ще успокои момчетата. Със сигурност надявам се да станат по-уверени в притежанието на топката, да я разиграем с по-голяма динамика и да сътворим още такива добри атаки до края на матча. Да завършите за базата. Да, бях започнал по темата за базата. Имаме идеални условия, абсолютно нищо не ни липсва като уреди, пособия, терени. Сега сме направили тренерски екипи, в които има първи тренер, втори тренер, кондиционен тренер, тренер на вратарите. Задълженията са разпределени. Също така въведохме и директори 11 в школата, където ежедневно се вкарват всички тренировки, също се анализите на мачове, както и работа на медицинския и кондиционния екип. Така гледаме да структурираме школата, както работят модерните западноевропейски школи в така най-развитите футболни страни в Европа в момента. Това иска да попитам, има ли конкретно, на които сте базирали, на опит на някои европейски отбор или просто като комбинация от микс от различни? Ами, така, аз ходих в школата на Испаньол, бях с спортния директор и с тяхния директор на школата, така направихме презентация на начина на работа на тяхната школа и на испанските школи като цяло. Запознах се с как се структурира тяхната школа, също по какъв начин тренират, по какъв начин селектират тяхните таланти. Беше изключително интересно в тези два дни, които бях там. Използваме също много неща от това, което видях и научих. Също така ходихме и аз и треньорите по беседи така с немски водещи школи. Оттам също взехме неща, които според мен могат да бъдат полезни и да бъдат използвани в нашите условия. Така, да използвам момента, че сте тук като наш гост коментатор, да споделим. Вие споменахте преди малко, спечелихте купата на Българския футболен съюз и заслужено ще участвате в Младежката шампионска лига. Там обаче има няколко варианта. Предишния път, като се видяхме, споделихте, ако мъжкият тим на Лудогорец се класира, има една вероятност, ако пък не успее, дай Боже, да влезе в групите на шампионска лига, има друга вероятност. Дори и финалист септември може да играе. Точно така. Ако мъжкият отбор на Лудогорец влезе в групите на шампионска лига, тогава България ще бъде с двама представители в Младежка шампионска лига, носителя на трофея Лудогорец и другия финалист септември. Дай Боже да стане така. Това ще е добре за българския футбол като цяло и също и за детско-юношеския футбол България да бъде с два представителя в Младежка шампионска лига. А кога ще е жребият? Разбрахме край на септември ли за Младежка шампионска лига? В началото на октомври ще бъде жребия, като първия матч ще бъде в края на октомври, а реванша в началото на ноември. Така, вече сме в 7-ма минута от началото на двубоя. Със сигурност казахме този ранен гол на Хюсин. Уважаеми зрители, така ми предполагам, че не се сърдите, че не отделяме толкова внимание. Виждате какво става, но още начални минути, като изключим тази отлична атака на домакините и засичането с глава на Хюсин, продължава над мощието на състава на Лудогорец. Още едно центриране, явно статичните положения ще бъдат силно оръжие тук. Така виждаме, че господин Комитов няма добра гледна точка, аз също тук не се вижда добре, но по-късен етап на матча ще обърнем по-голямо внимание на това. Има ли сте впечатление, пак искам да опитам, за останалите стадиони? Били сте и в повече. Сега проследим още една добра атака на Петър Георгиев. Отлично проби по левия фланг. Защото Петър Георгиев е лицето така, който е един от, да не кажа, основният двигател в отбора на U19. Не само той, разбира се. Не само той, но Петър Георгиев, също така и Алекс Луканов вече влизат в полезрението на втория отбор. Водят тренировъчен процес с тях. Други момчета от отбора също тренират с втория отбор. Когато един наш състезател се представя добре в U19, веднага му се дава шанс да играе и да се докосне до мъжкия футбол.
Мисля, че това е начинът. По-рано нашите така млади таланти да влизат в мъжкия футбол с този втори отбор, а сега и трети отбор, който започна с победа първия кръг от трета лига. Кобрат, ако не се лъжи. Да, игра с мъжкия отбор на Кобрат. Така всички състезатели в U19 получават игрови минути и не им се забавя тяхното развитие. Така да кажем, че освен Лудогорец, мисля, че друг отбор няма в страната с трета такава формация, който да участва. Нито един отбор, освен Лудогорец, няма втори отбор, няма и трети отбор, както сме ние. Тоест, това е взаимствано от така моделите на западни отбори, го правят по същия начин и според мен това е правилният модел. Дано повече собственици на български клубове го осъзнаят и започнат да работят по този начин. И според мен тогава ще има още по-качествени млади таланти, които по-бързо ще влязат в мъжки футбол. Така, тук е момента, няма как да не ви попитам. С броени часове, буквално мъжкият тим на Лудогорец излиза срещу Черноморе на Тича. Обикновено много трудни гостуване се получават морската столица. Какво очаквате от този футбол? Ами, ще стане един дерби матч. Знаеме, че във Варна се играе трудно. Там също ще зависи от някои моментни ситуации в самия двубой, как ще протече матча. Не съм запознат с какъв състав точно ще излезе мъжкият отбор на Лудогорец в този матч. Появи се информация, че Павел Бърба може би ще даде почивка на някои от основните играчи предвид много важния двубой с Митилан след няколко дни. Ами по принцип Лудогорец има равностойни футболисти, така че който и да излезе. Сега хубав авантаж, имаше възможност тук да развика атаката. Но искам вече това да кажа, че в мъжкия отбор на Лудогорец вече играе наш талант от школата. Това е Доминик Янков. Да. И той много добре се включи срещу будущност. Който вече играе и титуляр в доста от мачовете. Записа вече и мач в Шампионската лига. И то влезна при 2-1 резултат, което показва, че тренерски екип гласува доверие. Да. Също така Димитър Митков дебютира в FBET лига. Знаеме все пак, че Лудогорец е български отбор с най-високо ниво, т.е. всяка година играе или Шампионска лига, или Лига Европа. Така че това е атестат, че и школата работи правилно, щом вече на това високо ниво започват да влизат наши деца и да получават... Сега възможно за Петър Георгиев на последния момент. И да получават игрови минути. Вече мога да кажа, че доста работа имаме доста деца, които играят в FBET лига. Или са предостъпени, или са така продадени от клуба в съответния клуб. Във втора лига, знаете, играят много деца също от школата, като втория ни отбор играят главно деца в момента 99-2001 година. Да, имах възможност да наблюдавам Добрич и Лудогорец в Добрич срещата, което победиха като гости с така амбициозният тим на Добрич. Тодор Живонов също така доста амбициозен наставник. Те изобщо всички са така, но хитро, много хитро. И младата формация беше до преди втория кръг, мисля, че начало в класирането. Загуба допусна, мисля, че преди няколко дни тук от Литекс 0-1. Да, загуба, но все пак бяхме с човек по-малко още в края на първото полувреме. Иначе представянето беше също на ниво. Просто оказа влияние, че почти през цялото второ и част от първото полувреме играхме с човек по-малко. Да, аз искам да знам един въпрос на зрител, който ни писа отдолу. Какво би станало хипотетично, ако Лудогорец 2 спечели промоция за FBET лигата? Мисля ли сте по този въпрос? Няма право Лудогорец 2 да влиза на по-горно ниво, така че съответно отборите зад него в класирането ще се качат в FBET лига. Лудогорец 2 е направен, за да могат да се развият младите таланти на школата и от много по-малка и крехка възраст да се докосват до професионалното ниво на нашия футбол. Също предполагам се отнася и за Лудогорец 3, ако точно промоция. Точно така. В Лудогорец 3 играят още по-малки като набори деца от Лудогорец 2. Така че мисля, че това е правилният модел и се надявам това... Още един хубав удар сега по диагонала. Добра намеса на вратаря Георгиев на Берое. Ами, за да завършим темата с това, това ли е пътя, в
който трябва да се следва. Ами, да, да, мисля, че това е пътя. Също много важно нещо, защото засегна темата на базите, да се подобрят базите и условията. И условията на абсолютно всички така отбори в България, за да могат тези деца да тренират и да се развиват при максимално добри условия. Защото един лош тренер, един лош терен да предпоставка детето да играе с повече докосвания, да мисли по-бавно и това съответно след това ще се отрази и няма да може да влезе в мъжкия футбол. Т.е. ще му трябва или повече време, или няма да е адаптиран, защото знаете, че динамиката при разиграването на топката и в самата игра е на много по-високо ниво в мъжкия футбол, отколкото детско-мъжкия. Имате и голямо наблюдение. Бихте ли казали, кои така следват примера и така се опитват да направят нещо по така начин с базите? Специално за юношеския. Ами, Ботев Пловдив също така, като бази и като терени са така на добро ниво. Берое Стара Загора, съперника, с който играем тук също. Левски така направиха също две изкуствени игрища, маломерни, но според мен в София би трябвало ЦСКА и Левски да подобрят още значително базите си като терени, особено за децата. Септември София така са на добро. На Драгалевци, да. Но Царско село, не знам, ти мисля, че имат база. Септември имат на Драгалевци стадион, имат на още 2-3 места терени. Те така са обезпечени от към терени база и условия. ЦСКА на Панчарево, мисля, че играе. ЦСКА, да, някои от формациите им там играят, но аз говоря за тренировъчен процес като цяло, не само за официални матчове. И надявам се всички собственици на български клуби да разберат, че това е много важно, това е основата, нали? Да имаш добра база, добри терени, за да могат тези млади таланти да се развиват при максимално добри условия. А как решавате проблема? Предполагам, че имате и момчета, които не са от Разград, в смисъл в общежитие или как се настанят? Да, в общежитие са, на по-големите възрасти са ни в хотели и в квартири. Като сега предстои мащабен ремонт и на пансиона, който се намира в централната част на града. Всички отбори ги извозваме до самата база, тренировъчна база с бус. Идват абсолютно всички заедно. Имат обяд и вечеря, екипирани са като мъжки отбор с Найк. Тук в Отгорец не вземаме такси, в нито една възраст. Всичко е безплатно. Лагери, турнири, абсолютно всичко се покрива от нашите собственици. Така че... Тоест, те трябва да мислят само за футбол? Само за футбол, точно така. Само единствено за футбол. Мисля, че това трябва да се прави от всички отбори, защото когато се заплащат екипировки, такси, малко или много и треньори и самите хора, които се занимават с детско-юношески футбол, стават зависими по този начин. Има някои така примери, макар че надявам се, че са единични, които са в лошия тестат, но да се надяваме ето този светъл луч, който правят в Лудогорец и тук не само в гнездо на Орли, да бъде последвани от другите наши отбори. Така вече 17 минути от началото на този двобой, въпреки че гола на Хюсеин, но като цяло обикновено така Лудогорец владее инициативата и контролира играта поне до първите 15 минути. Да, първите минути така на срещата действията се развиват предимно в половината на Берое, като Берое разчитат предимно на контратака. Но матчът е още в самото начало, така че е рано да се правят някакви оценки. Видяхме, че Лудогорец имаше още една-две ситуации да отвои, но не можа да ги развие до край добре. Но в тези матчове може да стане всичко. Може така, ако не бъдеш концентриран дори в един малък откъс от матча, да получиш гол и така нещата да се обърнат в полза на противника. Така правим впечатление, че въпреки двобоя се предава на живо по Биоамби Спорт ТВ, има и доста зрители тук на стадиона Гнездо на Орли, което означава, че въпреки че могат да наблюдават по телевизията, идват да подкрепят момчетата. Ами... Не само родители, виждам, че и доста други като възраст. Ами да, така е. Така условията, които предлагаме тук и за зрители. Не знам дали хода е безплатен. Или... Хода също е безплатен, да. Хода за U19 мачове от
школата е безплатен и е нормално така в това хубаво време да има хора, които да дойдат и да гледат елитния футбол от 19. Друго интересно, което ми направи впечатление, че с независимо от възрастта, много съсредоточено, концентрирано излизат с треньорите и се подготвят, както в първия отбор. Така, явно са, така ги учите, надъхвате ги в съблекалната. Много професионално изглежда, въпреки че като юноши още са момчетата. Да. Да, да, всичко е структурирано при нас. Имаме си вратарско звено в школата, имаме си кондиционно звено. Както казах, преди малко ви казах как са така разпределени нашите екипи. Имаме също и медицинско звено. Всичките ни тренировки са обезпечени. Имаме доктори в школата, имаме физиотерапевти, кинезотерапевти. Имаме възстановителен център само за деца от нашата школа на изключително добро ниво. Така че работим и сме структурирани изключително ефективно и професионално. Така, наистина, надявам се и другите отбори да последват. Значи въпрос на приоритети и на цел, но всички, както и ти казах, ще бъде по-добре да имат всички осигурени условия и да мислят само за футбол, а не за битовизми и за останали неща. Ами мисля, че най-важното в момента е едно дете да е концентрирано изцяло и да мисли само за футбол, защото в съвременния живот знаем колко изкушения има. Разград така като един по-малък град, мисля, че условията за това са идеални. Защото колкото е по-голям града или базата се намира в големия град, толкова самото дете е подложено на повече изкушения, които в един етап ни оказват положително влияние върху неговото развитие. Да, тук искам да посоча като пример Варна, така да имам доста впечатление. Базата е в Аспарухово, така един по-крайен квартал, а Морската ни столица тази година е изключвам пандемията, но има доста изкушения за младите хора и по Морската градина и по... Така че има къде да се изкушат. Ами така е. В по-големите градове изкушенията са изключително много и ако самото ете или възпитанието в семейството не е на ниво, това оказва влияние по-нататък в неговото развитие като футболист. Говорих и с треньора на Черноморе 19 Мартин Христов, който няколко пъти вече сподели като неговото мото е, че не знам дали ще станат неговите момчета добри футболисти, но иска да станат добри хора. Предполагам, че и при вас целта е същата. Не всеки от тях ще стане супер футболист. Абсолютно. Ние много държиме тук в Лудогорец да се ходи на училище. Така имаме и психолог в школата, който така работи на много добро ниво индивидуално с децата и с отборите. Но за нас е много важно нашите деца да бъдат възпитани, да имат добро образование и да ги направим първо добри хора. Да, наистина това е много важно. И за финал, понеже се обещахме не повече от 20 минути, имате и други ангажименти, какво си пожелавате така за в личен и професионален план? Ами, така искаме се българския детско-юношески футбол значително да подобри своето ниво, не само ние, но и всички отбори, така, които играят елитен футбол. Предполагам, имате доста национали в различните възрасти. Имаме, да, в 2002 последния път повиках 5 деца в националния отбор, така и по всички възрасти. Но това, нали, с националните отбори, окей, хубаво е да имаш национални състезатели, това е атестат, нали, че школата работи добре. Но в детско-юношеския футбол знаете, че нещата се променят много, много бързо, много динамично се развиват. А това е стимул и за другите в футбола да настигнат и да надминат тези деца, които в момента леко ги превъзхождат по една или друга причина. Надявам се да няма прекъсване. Много важно е детско-юношеския футбол в България да няма прекъсване заради това вече зависи. COVID-19, да. Нали, което дано всичко вече да е наред, да овладеем тази пандемия, за да могат... Още едно отлично изпълнение. И това, ако не се лъже, Алекс Луканов. 2-0 в тази 24-та минута. Ами, може ли вече да кажем, че по-спокойно ще изгледате матча до края? Не, тук в U19 сме виждали най-различни обрати, така че пак се повтарям,
трябва да се продължи да се играе от първата до последната минута, да не пада темпото и изискванията, които така са им поставили треньорите за този матч, да продължат да се спазват. Така и вече наистина за финал, въпреки че казахте кое е по-важно, сега ще има и прекъсване за глътка вода и за въздух за двата отбора. Като цел, като класиране, вие лично като амбициозен, какво си поставяте за различните формации? Гледаме от 19 от там да започнем. На по-малките възрасти, естествено, ние не търсим резултати, но вече на по-големите възрасти искаме така да изградим менталитет на нашите деца на победители. Знаете, в първия отбор всеки матч се играе за победа, това го търсим и тук в по-големите възрасти. Просто да се научат да играят под напрежение, да се научат, че всеки матч трябва да се излезе да се играе за победа. Така че долу-горе така сме структурирали тези неща в нашата школа. Като основната наша цел е да изграждаме качествени футболисти за професионалния футбол. Първо за Лудогорец, мъжки отбор, и второ за нивото на българския футбол. Така, аз благодаря на Руслан Комитов. Надявам се, че в следващите, ако сме отново поканени тук на Лудогорец и на Гнездо на Орли, отново ще ни бъдете и ще ни гостувате. Интересен работа казахте за школата. Сега вече ви оставям да си наблюдавате издълженията, ако пък искате още нещо да допълните. Благодаря и аз. Радвам се, че вашата телевизия така излъчва мачове на това ниво. И дано така да продължите, защото това е хубаво за развитието на детско-юношеския футбол в България. Благодаря. Аз също благодаря на Руслав Комитов, шефа на школата на Лудогорец. Оставям го сега да се наблюдават двобоя напълно спокойно, а ние се насочваме вече към спорт-техническата част на терена. Ще ни извините за първите 25 минути, но освен двата гола, ние видяхме така, освен териториалното мощен Лудогорец. Още веднъж да повторя гола майсторите в четвърта минута, капитана Хюсин засече с глава прекрасно центриране. По идентичен начин Алекс Луканов удвои резултата в полза на домакините. Комфортна предняна за зелените, които е състава на Лудогорец, и сега вече на ход са играчите на Берое Стара Загора. Недоволен, видяхте в това прекъсване, т.е. чухте как така на висок тон бяха нахокани играчите от наставника Танас Рибарски, който разполага с резервната скамейка с играчи като вратаря Чулаков с номер 23, 73 Енрико Митев, 6 Виктор Ангелов, 18 Атило Ахмед, 7 Тони Николов, 77 Димитър Спасов и 25 Пламен Апостолов. Резерви пък за Лудогорец 19, до наставника Димчо Ненов са вратаря Мартин Петков с номер 1, 9 Унур Чулак, 18 Росен Иванов, 19 Димитър Кръсмиров, 15 Алекс Маринов, 21 Георги Нетков и 20 Озан Ремзи. Със сигурност домакините. Със сигурност по-спокойно ще играят вече играчите на Лудогорец при тази добра преднина от 2 гола. Отново Петър Георгиев, който и нашите зрители, които са наблюдавали двобой от първия кръг между Лудогорец и Ботев, определено бе играч, който най-много играе с топката, като канализира действията на своите съборници. Отново той успя така да предвиди ход напред. Сега обръща фронта на атаката наляво. Предполагам, че и горещото време е фактор по тези първи 25-30 минути. Видяхте, що ми главният съдия Мартин Великов реши да прекъсне за освежаване. Температурата е около 30 градуса тук на Гнездо на Орли. Хубавото е, че слънцето се скри сега малко. Сега възможност да шут. Забави се обаче Кънчев. И в крайна сметка от отлична възможност не се получи атаката на Лудогорец, докато състава на Беро определено доста плах в офанзивната част на схемата. Една и две атаки, доколкото мога да се запомня тук, дори без точен удар към вратата. Сега отново Петър Георгиев отлично пробива възможност за Георги Николов да направи резултата 3-0, но защитник на Берое успя да застане на пътя на топката и предотврати сигурно трето попадение за домакините. Ето тук някъде се разбиват атаката на старозагорци. Христо Христов бе този, който се засуети. Сега капитана Хюсин добре гардира тук в централната част на терена. Тук се вижда схемата на Берое. 4-5-1. Това поне, което на този етап. Е предприел Атанас Рибарски. Така в един от предишните ни лайфове на Черноморе Берое. Така доста взискателен треньор.
при началото на среща имахме възможност така да си поговорим кратко с него. На шега, разбира се, заяви, че когато предаваме двубой на Берой пряко в ефира, обикновено са неговите възпитаници губят. Сега явно традицията е на път да бъде спазена. Все пак има доста време до края на двубой, още 60 минути, така че отборът на Берой, един от стабилните в елитната група до 19 години, има възможност да покаже, че заслужава място сред първите няколко отбора. Тук, естествено, дясно от мен, освен до Слав Комитов, виждам и главен селекционер на Академия Лудогорец Валентин Станчев, наш добър домакин, който се грижа да нищо да ни липсва на целия екип на BioAmbi Sport TV. Още веднъж тези от вас, които по-късно се включили пряко в нашия ефир, около 30 минути от началото на двубоя Лудогорец срещу Берое 2-0 в дербито на третия кръг на елитната юношеска група до 19 години. Сега имаше възможност за добра контра на Берое, отново Осуетена, далеч преди наказателното поле. Гол майсторица, капитана Хюсейн 4-та минута и Луканов 24-та след по идентичен начин центриране и засечане с глава неспасаемо в долния десен ъгъл на вратата Радостин Георгиев. Въпреки че дворец 2 на 0, виждаме, че и Димчо Ненов, наставника на домакините, не е особено спокоен. Със сигурност е максималист, така че независимо от резултата, иска най-доброто да показват неговите момчета. Атака за Берой сега. Край страничната линия. Номер 19, Любомир Вачев. Успя по някакъв начин да центрира, но изчисти там Пемперски, убедително в централната част. Тъч ползва на Лудогорец. Мартин Великов сега уточнява място, откъдето ще бъде изпълнено. Именно заради точно такова изпълнение имаше доста полемики в първия кръг между Лудогорец и Ботев. Тук е момента да съобща и останалите мачове от този кръг. Вече чухте, че в този момент на Герена се играе друг много интересен двубой от този кръг. Левски срещу Черноморе. Така, надявам се също да задоволи претенцията на феновете и на двата отбора, които са решили да подкрепят своите момчета. Останалите срещи са Сокол Марково срещу Славия София, септември срещу Национал. Още един столичен сблъсък. Локомотив Пловдив срещу Пирин Благоевград, Царско село срещу Нефтохимик, Хебър срещу Монтана и Ботев Пловдив срещу Витоша Бистрица. Сами виждате, че тези два двубоя, Лудогорец Беро и Левски Черномари, се открояват между останалите. ЦСКА почива заради отказа или преместването по-скоро на юношите до 19 години на Дунав Русе в северо-источната В група. А делегата на двубоя, нашия добър приятел Пламен Хаджиски, ни сподели, че в момента има също няколко двубоя от тази северо-источна лига. И най-вече фаворита, както е сочен поне на хартия, Спартак гостува на спортист генерал Тошево. И много гласовити са и двамата наставници, Димчо Ненов и Атанас Рибарски. Чуват се техните указания и на трибуните. Поуспокоиха малко темпото домакините, след като поведоха с 2 на 0. Сега Луканов обръща наляво към Пемперски. Хубав пас, но добра игра там на Баев. Със сигурност не ми се иска да съм съблекан от една бюроя на почивката. Така, доста конско ще отнесат играчите на Атанас Рибарски. Сега те имат възможност да контратакуват. Бавничко обаче отново се случва това и въпреки че имаше тук един оборство, много близко до ситуацията бе главният съдия Мартин Великов, така че не отсъди нарушение. Алекс Луканов, автора на второто попадение. Определено нямат много работа бранителите на Лудогорец. Реши да обърне сега посоката на топката, не е много успешно Луканов. И вижди колко бързо пък този път грешно е подаването на Христо Христов за старозагорци и тъч за зелените.
Наистина, аз поне доста работи научих от директора на детска и научната школа на Лудогорец Разград, Радослав Комитов. Ясно е, че не всички могат да разполагат с такива възможности, но поне доколкото могат, е хубаво да облегчат битовите проблеми на юношите, които са бъдещата смяна на народния футбол, да имат условия, които да радват почитателите на най-популярната игра. Сега много хубава пас към Петър Георгиев. По дясното крило, да видим какво ще направи играч с номер 22 и реши да върне към точката на дуспата към капитана Хюсин. Справиха се обаче тук старозагорци и отново опит, казвам опит за атаката, тъй като след две подавания нарушение оцелено сега. Надявам се, поне, ако не сега, поне след почивката през второто по време, гости от Берой Стара Загора да погледнат доста по-смело напред към вратата. На сега отлична възможност, не особено убедителна игра на централния бранител на Берой, който ще получи първия жълт картон в този двубой. Пламен Пенев е това с номер трети. Първи жълт картон показва главният съдия Мартин Великов от Варна. Наложително бе според мен това нарушение, тъй като Георги Николов се откъсваше сам срещу вратаря. А след като не се ориентира в основката Пламен Пенев, заслужено бе декориран в жълто. Да видим сега пряк свободния удар. Трима в зелено са кандидати да го изпълнят. Добра възможност за изпълнение с десен крак. Стена от 4-5 души. А, виждам, че главният арбитър сега ще ги сложи на мястото, където трябва да застанат. По принцип, много рядко у нас стената застава на необходимите 9 метра, 15 сантиметра, така че сега добра възможност за... Не виждам от тук кой е играч на домакините. При едно добро изпълнение въгъл на стената да точно там изпрати топката. Много бързо обаче се ориентира Радостин Георгиев. Вратаря скъси ъгъла, дръгна дори предварително. Изпълнението мисля, че беше на номер 14 Спасов. Като идея е добре, но нямаше сила достатъчно и успя бързо да се придвижи вратаря на Берова и да преотврати ново попадение във вратата си. Сега атака за Берова. Йорданов отново наляво. Тук добре се получава до момента към Вачев, който обаче е надигран от Маджаров. Тъч за Берове. Още един много неточен удар тук на Христомир Иванов, но имало е рикошет в тялото на играч на домакините и първия глух удар за гости от Берое Стара Загора, отдясно от вратаря Дамя Христов. Да видим сега как при статичните положения имат няколко високи момчета. Най-вече Георги Маджаров с номер 5 така се откроява с доста стабилна фигура. Също и Генчев с номер 11. 27-ми Кристоф, така че ще има интересна битка на втория етаж. Все пак гледам, че не рискуват много играчите на Берое. Трима, четирима, петима дори са пред пеналтерията. Глави удар ще бъде изпълнен от капитана Божидар Пенчев. Намеси се там Мартин Великов. Знаете каква битка има в наказателното поле преди изпълнението на статично положение. Сега и виждате. Добро изпълнение. Но съдийски сигнал още преди да играе с топката вратаря Христов. Явно нарушение на правилата на играч на Берое. Още около 7-8 минути до края на това първо полувреме. Но определено с това, което показва като игра, отборът на Лудогорец натисна в определен момент, макар че няма чак толкова изявено териториално надмощие, но контролира играта и след два не особено да не убедителни намеси в защита на Берое се стигна до този резултат. 2-0 за разграчани. Много лесно допускат да им бъде отнета топката старозагорци.
пак си пожелаваме през второто по време, което така и температурата малко ще спадне, ще бъде малко по-хладно и по-приятно за игра, да видим още повече и по-интересни моменти и пред двете врати и дай Боже още попадения. Хубав финт сега на Спасов, измъква се, влиза в наказателното поле, назад към Петър Георгиев, шут, рикошет, възможност и Хюсин на правилното място в точния момент прави резултата 3-0 за Лудогорец тази 39-та минута. Определено капитана на Лудогорец с две попадения вече дава сериозна заявка за играч на двобоя. Отново неубедителна игра би играл в защита на Бероя. Бе оставен непокрит Хюсеин на втора греда и необезпокоен след, разбира се, и рикошет, но и това си е нюх да застанеш на място, на необходимото и на точното място в точния момент. Така че 5 минути преди края на това първо полувреме, много-много въпросителни за Бероя през вторите 45 минути, докато Димчо Ненов, предполагам, че може да даде за шанс изява на такива играчи, които порядко влизат в игра. Ще видим след почивката. Аз очаквам поне някакъв отговор от Бероя. Но освен два много неточни удара към вратата на Христов и един ъгъл удар, до момента нищо в офанзивен план. А като се струпат и грешките в защита и резултатът е на лице. Така че след две победи, които постигна Бероя в първите два кръга, сега е на път да запише и първа загуба. Повтарям, Бероя стартира с успех при гостуването си на Царско село с 3-1, във втория кръг разгроми и Хебър с 4-1, но за сега губи тежко с 0-3 от Лудогорец. Маджаров към капитана Хюсеин. Петър Георгиев отново си има докосване възможност за силно мимоля в крак да оправи удар. Прави го, но този път не се получва. Преки това чувате, получава аплодисменти за активната си игра. Петър Георгиев отново е моторът в Лудогорец 19. Сега вратаря Радостин Георгиев не бърза да вкара топката в игра. И получава, че всичко за играчите в зелено през това първо полувреме. Пемперски назад към вратаря Христов, който не рискува към Цветанов. Той успя да стигне топката напред към Василев. Отново по лявото крило към Спасов, който хубави пробиви, отново успява да се измъкне, много технично влиза в наказателното поле, центриране и този път в последния момент Георги Маджаров успя да изчисти топката, която отиваше застрашително към Георги Николов и се очертаваше четвърти гол във вратата на Бероя. Така че има нещо, което скърца в отбраната на Бероя. Да видим Атанас Рибарски как ще коригира на почивката този проблем. Пореден корнер сега за домакините. Вляво от вратата на вратаря Георгиев. Петима в зелено, виждам около точката за дуспата. Технично изпълнение. Георгиев центрира. Не успяха да се справят особено добре гостите. И сега продължава атаката на Разград. В крайна сметка тъч за Бероя. Отново проблем с изнасянето, след като са пресирани, макар че не мога да кажа, че е толкова висока преста на Лудогорец, но определено обърква плановете на Бероя за организиране на каквато и да е било атака. Пемперски сега далеч надясно по диагонал, опитва отново към Петър Георгиев. Тук разгадан бе неговия пас. Да, единствен може би Любомир Вачев с номер 19, който се бори тук по левия фланг на атаката на Бероя. Отново доста рисково отиграване тук на вече получилия жук картон Пламен Пенев. Много лежерно подхождат играчите в бяло и затова бяха наказани и три пъти. Сега грешка. Иванов от нея топката. Центриране към далечната града. Добро заставане обаче тук на
Георги Маджаров с номер 6, тъй като отново в опасна близост бе Любомир Вачев, играч, който как единствено се опитва по някакъв начин да притеснява отбраната. Втори корнер за Берое. Малко преди края на това първо полувреме, този път отляво на вратаря Христов. Доста по-осезаемо, вече петима, шестима са в наказателното поле на домакините. Центриране с ляв крак, което означава, че ще завърти топката към дуспата. Не в последния момент. И Рибарски виждам, че наставника на Берое. Явно има някакъв проблем. Играч с номер 10, капитана Пенчев, и не изпълни този ъгъл удар. Христов ще го изпълни сега. На близката града. Изчистена е топката. Възможност за добавка. Ударът е на Иванов. Нова балона топка. Без проблеми за вратаря Дамян Христов. Вече в последната минута на това първо полувреме. Дали ще има време за още една атака на Лудогорец. Поглежда своя часовник. Главният съдия Мартин Великов. Нямаше някакви определени основания за прекъсване на играта, така че мисля, че съвсем скоро ще чуем последния сирийски сигнал за тези първи 45 минути. Самостоятелна атака на капитана Пенчев. Да видим дали ще остави атаката на Берой да се развие. Главният рефер. Много надребно се развиват действията на Берое. Сега обаче ето има нарушение срещу номер 4, Атанас Йорданов. И жълт картон за играч на Лудогорец. Това е номер 8, Димитър Василев. Така че картоните са по един, но пък резултатът е 3-0 в полза на домакините. Явно след изпълнението на този пряк свободен удар ще бъде сложена точка на това първо полувреме. Христов отново. Явно щатния изпълнител на статични положения. Христо Христов с номер 14. Въпреки че е така на ъгъла на наказателното поле, едва ли ще последва удар. Най-вероятно центриране, но сме ставали свидетели на много попадения от тази гледна точка. Стена от двама души. Сега получава указания от старшиньора Атанас Рибарски как да изпълни Христо Христов. Трима души вече е стената. Дамян Христов. Също и двама от Берое ще застанат. Явно ще има директен успрел. Да, още веднъж без пене изпълнителя. Сега пак с номер 3 ще изпълни Пламен Пенев. Сега трима от Берое и трима от Лудогорец на стената. Много интересно. Центриране или удар? Това е дилемата пред Пенев. Стели, внимавай за Далешия! Стели! Стели, за Далешия! Стой между двамата, Далешия гледай! За тебе, Стели, за тебе! Изтрева близки удар, но е точно. И в този момент прозвучава и последния сирийски сигнал за това първо полувреме. Така в дербито на третия кръг на елитната юношеска група по футбол до 19 години, което наблюдавате впряко в ефира на B1B Sport TV. Лудогорец се оттегля на почивката с комфортен аванс от 3 гола. Попадение на Хюсин в 4-та и 39-та и на Луканова в 24-та. След кратко прекъсване отново ще се върнем тук на гнездо на Орли да проследим и второто полувреме на този интересен двубой.